Това дири на нормален самолет. След няколко секунди изчезва. Това голямото е диря от отровни самолети, които тръгват децата ви. Нямам факти и данни, че има такова пръска до момента. Наистина нямам. Но ако наистина тази тревога продължава и вече тревожи много граждани, можем да организираме една проверка. Ако има такова нещо, ще вземем мерки. Но пак ви казвам, за момента не са ми известни никакви факти да има целенсочено съзнателно пръскане. Ако има такова нещо, ще вземем мерки.